В този видеоклип ще покажем откъде се поставя тази информация в футъра, текстова, футър меню 2 и как да сменим тази служебна информация. За целта влизаме в административния панел в раздела текстови модули. Ето. Тук меню 2, футър меню 2, натискаме настройки. В случая бихме желали да сменим тази информация с заглавието "Как да поръчам". Описваме как става поръчката. В полето "Съдържание". Същата информация може да въведем и на английски в таба за английски език, след което запазваме. Връщаме се в нашия уебсайт, рефрешваме, за да проверим обновената информация и ето, този текст вече е сменен.